Представи си това чувство. Вървиш нагоре, усещаш тежест в краката ти, сърцето бие като барабан и точно когато мислиш да се откажеш, пред теб се открива гледка, която спира дъха. И въпросът е, колко такива гледки ще видиш в живота си? Много млади хора днес тръгват към планината с желание за приключение, но често ентусиазмът не стига. Тръгваш по пътека, без да знаеш колко е трудна. Вървиш, а приятелите питат, колко остава? Нали не сме се загубили? И вместо да се насладиш, изпитваш умора, нерви и разочарование. Истината е проста. Липсва информация. Да изкачваш върхове в България без подготовка е като да тръгнеш на дълго пътуване без карта. Не знаеш колко е денивелацията, дали маршрутът е 2 или 6 часа, дали върхът е лек или труден. И тогава се губи магията, защото вместо свобода и приключение идва хаос и несигурност. Точно тук идва книгата «141 върхове в България». Вътре ще намериш всички върхове на 2000 метра в България. С карти, точни маршрути, продължителност, степен на трудност и денивелация. Съвети за екипировка, полезни трикове, красиви снимки и вдъхновение, което те кара да кажеш «Да, аз мога да го направя». Ако в теб живее планинар, ако усещаш, че планината те зове, не чакай. Започни още днес. Поръчай книгата и превърни мечтата в реалност, защото върховете са там, те просто стоят и очакват теб.